защото ти казаха, че остава 25 минути, като преди да разреш, че ще чувства ефект. Дали са ти фъндък? Нещастен ли си? Това е задача трета от А група, в която имаме 5, в единия и тестов пример имаме 5 върха и я да почнем да разпознаваме нещата. EGW имало, още не съм си номинирал върховете, е първи. То е затова спря тока, защото почнах да използвам красиви букви и цифри за номерацията на върховете, като са грозни нарисувани от мене, всичко ще е наред. Та има ребро от тука до тука. Има ребро от тука до тука. Има ребро от тука до тука. Ребро от тука до тука. И от тука до тука. Това ли са всичките ребра? Имаше и още едно. 4-5. И сега в червено ще си избера да едната на тия ребра. Това било с цена 1. Това било с цена 3. Това било с цена 9. Под цена имам предвид ширина. От 2 до 5 било с 10. От 3 до 5 с 4. И от 4 до 5 с 2. И търсиме маршрут от 1 до 5. Те майче не са много тия маршрути. Майче са точно 3. Или ще минеме през 2, или през 3, или през 4. Не те чух? Стефи казва, че през 3 било най-готино. Това е странно, защото тук сбора е най-малък, ама ние не търсиме най-малък сбор, а търсиме най-малко минимално. Тук имаме огромно число като 10, обаче имаме и единичка, тъй че пътя през 2 е с ширина 1. Права си, аз казах грешно предно изречение. Търсиме най-голямото, търсиме да ни е колкото се може по-голямо, минималното. Добре, от 1 до 5 през 4 сме щели да имаме ширина от 2 и през 3 сме щели да имаме ширина от 3. Най-малко. Мисля си, че има доста очевидно решение на тази задача. И то е да си пуснем бъфъса, в което обаче всеки път, когато проверяваме дали някакъв път ще е по-добър от досегашния, не търсиме, не намираме сборове. Ами намираме дали ще стесниме досегашния път с новата ширина или не. Естествено, нямам преди точно БФС, нещо подобно ще се получи. Искате ли да работим по тази задачка, да отделиме някакво време на нея, да си помислите и след това да чуеме Алекс какво ще ни разправя. Аз мога да отида да си най-малкото да изчакаме кодит да изтече. Защото иначе ще ни се разсърдат, че благодарение на мене Алекс напълно се е провалил благодарение на това, че му подсказвам.
На четвърто място в кое? В България, София, Кодит? В България от дребосите. А, от дребосите. Какво се нарича дребоси? Ами, тяхната... Средно. Имайте преди, че малко хора участват.
Thank you.
Слушам те, Илия. На кой? Не те чух? Ха, така ли да го наречем? Мисля, че съм съгласен. Искаш да дойдеш да го разкажеш? Накратко. В случай, че Алекс е дозавършил състезанието. Още 9 минути. Как се гаврат... Как се гаврат с вас? А ти сега пишеш някакви неща, които едва ли не... Добре. А вие имате общо 3 точки двамата заедно? Защото помня, че на предния кръг на състезанието имаше там някакви резултати от по ура, една точка, за да ми се върза цяла точка. Или... Имаше такива случаи, защо се е преродяло. Ясно. Та на кодите драматично, да. Що ме гледаше така, Стефи? Сякаш съм Роша в брада ти ме виждаш за пръв път. А тя цикли. Добре. Илия, след малко ще ни доразкажеш това, което си намислил и ще чуваме и други мнения. Примерно на почивката, може би.
Каквото и да си изгафил, занеси и цветя и се извини на колена. Чакай да не е. Е, поне ще си го обичате и... Кажи, Димитре. Най-простото нещо, което ти дава. Какъв ти е бил проблема? Ами, им трябва да има скоби след това. Да. Thank you.
Сигура? И какво на? Трети си от... Трети. Браво. Кои са преди тебе? Карагиозов и Паша. Единия майче ти е от възрастовата група. С Паша такова. Ясно. Лоша работа. Бре, да си лафиме ли по тази задача? Илия, заповядай първо ти, после ми се да дам думата и на Живодаров. Колдблок след ти дам или само ноутпад да рисуваш неща? Моля? Само пейнт. Добре, ако не... Приемаме, че това нещо тук, което я ще го правя, малко не е. И почваме с нещо по-лесно. Ако имаме само два върха, ако имаме само два върха, разстоянието между мисъл. Не, ето два върха. А колко ще е минималният път? Реброто между тях, нали? Демек, примерно, това ребро ще е 5. Това тук е 2. Ако имаме още един връх, примерно трети, пътят между едно и това ребро е примерно едно, пътят между едно и между три ще е минималното мето. Демек, което е същото като да вземем минимално пътят, който е до 2, да намерим минималното с дължината на реброто между 2 и 3. И това ще ни е дължината за пътя 3, нали? Демек, разбирате ли какво говоря? Мегрите. Да. Добре. Да, има ли някой, който не разбира това, което казах? Тук още. Добре. Това може да го ползваме, примерно, начинът по който аз го пиша с код на... с алгоритъм на прим, като хващам върхът едно, като ползвам това условие, хващам върхът едно да ми е начален, ето, върхът едно ми е начален, и започвам от него да вхождам с алгоритъм на прим, като накрая просто извеждам отговорът за n. Искате ли да го видите като код как изглежда? Алгоритъмът, например, как работи. Първо всички ли тук знаят какво е Priority Queue? Да. Всички тук знаят какво е Priority Queue и как се работи с него? Priority Queue. Да, не знам. А с обикновено Queue? Не. Кое е? Опашка. Да. Priority Queue е в същата библиотека. Пак се нарича, в смисъл просто пишеш priority долна черта queue. Елементът имаш само, може да достъпваш елемента по, има три команди, три функции. Топ, който ти дава най-горния елемент. Push, който ти вкарва елемент в опашката. И pop, който изкарва елемент от опашката, като изкарва най-горния. Винаги изкарва най-горния елемент. Най-малкият или този, който си избрал да го сортира. Като интересното за това е, че тя ти сортира елементите по някакъв твой критерий. Може да си го избереш. Така. Като код... Така, ще ни трябва библиотеката за опашка.
нашите, ние трябва да си пазим по някакъв начин вектора, на смисъл графа, случая с вектори. А, къде мога да го запазяш? Това нещо. Първо всички знаят тук какво е структура, защото ще ползвам структури и така нататък. Всички знаят как се работи с структура, как да си направят своя си променлива. Добре. Да правим си променлива, която ще ни се казва ребро. Ще има следните, как да нарича, променливи. Ще знаем за нея откъде е, докъде е и колко тежи. Като съответно имаме и консулства. Понеже тази структура трябва да я сравняваме в опашка, а опашката не знае как да сравняваш, защото няма оператор, ще си предефинираме и оператор за това. Този оператор, ако забелязвате, съм обърнал знаците тук, ползвам оператора по-малко, който е дефолтния за Priority Queue. Тя ползва винаги по-малко като оператор. Ние понеже искаме да ги сортираме по големина на обратно, т.е. от най-горе на най-малкия елемент, ще ползваме знака по-голямо, който просто ще завърти. Така работи. Тя просто сравнява така. И сега да дефинираме така, великата Priority Queue. Също ще ни трябва масив, в който ще си пазим примерно щетинто. Масив ще пазим апдейтните стойности. В смисъл, в него ще пазим колко е пътят до сегашния път за един кой си връх, който сме стигнали. И ще ни трябва да пазим графа, който ни е даден, мисъл, претегляния граф. Съответно. Всъщност е така работа.
някой нещо да не е разбрал от сега дефинираните команди. Едно, по-малко около 12. 2 на 12. Едно, по битови операции знаеш ли? Предполагам, че не. Едно, просто преместено в битовете на числото, 12 пъти на там. Прочитаме си входа. Не ми трябва да са глобални. Ох, се тая, стоите го така. Добре, първо, идеяно е да си зададем начални стойности на всеки връх. Ние ще търсим какво? Максималната стойност, нали? Максималната стойност за минимален път. Не са пътя ни ще е минимален, търсим максималния път. Максималният минимален път търсим. Демек, какви трябва да са тия стойности, в които сега трябва да запиша тук. Какви трябва да са тия стойности? На колко трябва да е равно това в началото? Ето така, защото са от 1 до 1. 2 на 32 минус 1. Търсим максималното и ти ми даваш максималната стойност, която не може да достигне. Максималния път. Търсим. Това. Търсим максималния път. В смисъл, пътят ни е минимален, пътя по който ще се движи, ще е минимален. Нали? Да, трябва да стане нещо малко. Би трябвало да стане, примерно минус 1. Предполагам, честно. Добре, но. Така. И прочитаме съответно и остатъка от графа. Не мога да си го чета. Сега това тук ще изглежда странно, защото графът ни е, тия два реда ще изглежда странно, като ще напиша сега. Защото вижте как ни изглежда графа. Графа ни е вектор от пер от инт от инт. Демек и е масив. Мисъл масив от вектори от пер от 2 инт. Демек индекса на масива, съответно графия, ще ни отговаря за на кой връх сме сега, а всеки елемент ще има две стойности. Това докъде е това ребро и колко тежи. Съответно, граф и, примерно, точка first ще ни даде докъде е реброто, а граф и точка second ще ни даде колко тежи. Някой не разбра ли това, което казах току-що? Добре. Дали е разбрал? Мисля, разбра ли? Някой, който не е разбрал това, което казах току-що. Защо ползвам така графа, а не го ползвам по някакъв друг начин, примерно с някаква друга структура. И защо тия два реда ще изглеждаш така? Копираме надолу. Така. Сега трябва да дадем някакви стойности, понеже трябва да изциклим всичките ребра, нали?
Мисля, за да сме сигурни, че всъщност някой тук знае ли как работи Prim? Това да попитам първо. Prim, алгоритъмът на Prim, някой знае ли как работи тук? Не е гриви. За MST като други алгоритъм, освен Kruska. Добре. Така. Алгоритъмът на Prim работи като за минимално работи следния начин. Примерно, ако имаме, ето примерно този граф. Хващаме. Да. Ето този тук малки, който я ще ни писал. Така. Хващаме, примерно почваме от реброто едно, защото от него би трябвало да започне. Пъхаме всичките ребра, които излизат от едно в Priority Queue, която ще ги сортира по големина, нали? Нали? Така. Значи в Priority Queue, ето тук ще я пиша, ще имаме следните ребра. Ще имаме реброто 1, от 1 до 2, със стойност 1, от 1 до 3, със стойност 3, от 1 до 4, със стойност 9, и това ще са. Нали? Сега, първата стъпка е, взимаме реброто, което ни е с най-малка дължина. Демек това най-отгоре в случай. Ето това. Изваждаме го от опашката и вече то не съществува тук. Казваме, стигнали сме до 2, защото то е реброто до 2. Апдейтваме стойността на дължината на 2. Тоест, ако имаме масива Vertex, в смисъл при мен е масива Vertex. Ето го, тук е масива Vertex. Ето този масив. В него ще апдейтим стойността на дължината на 2, 1 до 2. И вкараме всичките ребра, които излизат от 2 и са нови, в опашката. Демек караме работа от 2 до 5. Ето това. Така. Да, това е. Сега, най-малкото ребро в опашката кое е? От 1 до 3 с дължина 3, нали? Да. Гледаме ето тази последната колонка тук. Ако някой не разбра. Взимаме реброто 1, взимаме реброто до 3, апдейтваме стойността в 3 и какво правим след това? Да, освен че го изтрива. Разбира се, че го трябва. Всичките неизползвани са съединени. Да? Да, точно от 3 гледаме от мъската към N. Да, и в смисъл вече сме вкараме реброто от 3 до 2, до 5. Ето тук. 3 до 5 с дължина 4. Така, сега точно той излиза, че то не трябва. Изтриваме го. Променяме стойността на 5 и вече знаем, че най-малката стойност на 5 трябва да е 3, която ще изкарам. Мисля най-голямата. Тук пътят от 1 до 3, в 3 най-малката стойност ще е 3. Нали? Нали? В смисъл, примерно, едно го слагаш да ти е някаква огромна константа, примерно 65001, което никога няма да го достигнеш по условия в задачата. Нали разбираш? Слагаш, избираш минималното разстояние, слагаш го него, на здраве. Слагаш, избираш минималното разстояние и то отива в 3. Като пътя от 1 до 3 е примерно 3 в случай. От 1 до 2 пътят ти ще е 1. От 1 до 4 пътят ти още не го знаеш. В случай ще е 9, но още не е известен. От 5 до от 3 до 4, от 3 до 5 пъти стават 3. Ето тук 3. Пъхаме реброто от 5 до 4 и понеже другото ребро от 2 до 5 вече не ни трябва, пъхаме това. И пътя до 4 става 2. Ето. То е от 1 през 3
през 5, през 4. И пътят е 2, минимално. И другите ребра, излиза вече ребрата от 1 до 4, 9. Ама всъщност тук пътя ще е 9, ще апдейтнем пътя да стане 9. Защото от 1 до 9 пътят е едно ребро, то е минималния и максимал. Мисля, минималният път е 9, който е повече от 2, нали? Търсим най-големия. Затова от 1 до 4 става 9. И съответно реброто не е от 5, а от 4. И от 2 до 5 реброто, пътят само, че от тук от 2 до 5 ще е минималното от 2, което е 1, с минималното между 1 и 10, да го сравним с 3, кое е по-голямо. Да, съответно не променяме пътя. И дървото ни в случая, минималното покриващо дърво ще изглежда така. Ето тук имаме 1, тук имаме 2, по-добре. И до тук. Тук имаме още 2. Опа. Имаме 3. Имаме 4. От 3 отиваме в 5. И това е. Ето така изглежда дървото. Не че ни трябва, просто да го видите по-просто. Да кодим се. Първата стъпка, както видяхте, е да дадем някаква голяма стойност на вертекс 1. Нали? На вертекс на върхът 1 да му дадем някаква голяма стойност, която ще е голяма пропускливост, демек с който и да го сравним минимално, то да ни даде по-малкото. Реброто. Демек вертекс от 1 е примерно 65001. Мисля, че това беше някаква така стойност. Да. После да пъхнем всичките ребра от моля ли да ползвам C++11? Някой той синтакс познат ли му е? Някой този синтакс познат ли му е, който написах току-що на for? И добре, някои, всички останали не го разбират, не знаят какво е това и биха само повече се объркали, ако го ползвам, нали? Добре, вижте колко красиво е това. Това е същото като пер... не всъщност. Да, ще да се помня с... Така. И тук трябва да вземем стоимост, да кажем, че на, в опашка, как е кръстих на опашка, даже. Пъхаме в опашка ребро от 1, бум. От граф. Пъхаме ребро от 1 до граф и. Не, граф 1. Чакайте, че се обърка. И.
Ето този красив ред, който ще го съкратим, ето така да го виждате. Та, също ето този красив форм можеше да се смоете в този начин. И това вие. Ето този красив ред, можеш ли да смени това горе. Както и. Та сега, вече в опашката има някакви елементи, можем да почнем да циклим в нея, докато не е празна, нали? Мисля, тя първо трябва да се изпразни и тогава сме сигурни, че сме обходили всичките ребра. Нали? Значи, докато не ни е правил пашката. Взимаме първи елемент отгоре. Изтриваме горния елемент на опашката. И сега как там изглежда проверката? Мисля, тук имаме проверка дали този елемент е по-добър от някой от предишните. Искаш да кажеш от Vertex, а точката. Това ли? Ама, така изпускаш някакви неща. Мисля, това не ти е минималния път. Това не ти е пътя. Пътя ти, както казахме, е. Това ще го изкрия. Пътя ти е. Пътя ти от връх 1, чакай, че не мога да пиша, до връх 2 е, ще е реброто между тях, нали? Но ако тук имаш пак връх 3, мисля, този път, примерно, ако това е 1, това ще ти е 10. Пътя до 3 не е 1, или не е 10, а е 1, също. Демек, трябва да гледаш минималния път до 2, който си достигнала сега, плюс сравнен с минималния път, който си достигнал, в смисъл максималния път, който си достигнала от 2. Демек, минимум от. И дължината на ревото. Съжалявам, че са такива дълги редовете, ако искате, така ще го съкръща. Така, сега първата ни работа тук е да присвоим тази стоеност, която е новата.
така, нали? И сега работата ни е да добавим всичките елементи, които са от... графът. Всичките елементи с от дъх, които са нови, да ги добавим, нали? Нали? Тъпо се, как си ги забравя това? Добре. Значи имаме... Първаме проверка, разбира се. Да. Това не се прави по принцип, в случая. Последна стъпка караме ако се компилира. Слабоко. Да. Беше тръгнал от първия път. Това не го вярвам. Някакви въпроси? Мале, къде сте тихи? Помежду другото, тук няма хора, които са... В смисъл, примерно 9-ти клас. Аз съм 80-ти. Няма хора, които са 9-ти клас и ще ходят на есенния. Това ме интересува.
Няма такива. И добре, това, което писахме до сега, няма да ви трябва скоро в такъв случай. Така да го кажем. Не се плашете, ако ви изглежда странно, не се плашете, ако ви изглежда грешно. На мен ми изглежда грешно, но работи. И това е. Чувал ли си за предефиниране на оператор? Когато имаш структура или някаква твоя си функция и искаш да я сравняваш по някакъв начин, примерно с по-малко, по-голямо или равно, или да събираш, обикновено програмата ти не знае по какъв начин искаш да я събереш. Нали? Примерно ако имаш някакви такива структури. Затова си предефинираш така оператор, като синтаксиса е винаги, ако е булев оператор е бул оператор, ако е плюс-минус скобите, не знам какво връщат. Товете булев ли са? Сашо? Кръгли скоби, какъв оператор бях? Те са оператор. Чупени скоби, квадратни скоби и кръгли скоби са оператор. Ама какво оператор? Ама какъв е? Какъв тип? Бул. В смисъл, какво връща? Какво връща? Какво ти връща? Мисъл, плюсът ти връща. Добре, значи предефинирате си оператор, като синтаксис е за плюс и минус по-голямо, по-малко, равно пише. За плюс минус по-голямо и делено пишете типът, примерно в случая трябва да е там нолата, ако оператора беше плюс. Оператор. Който оператор, думата оператор е важна. След нея задължително без space оператора, който искате. В случая по-малко. В параметри на функцията давате двата оператора. Обикновено са два параметри, параметрите, които искате да сравните или съберете или така нататък. След това пишете return обикновено. Не пипате по никакъв начин операторите и пишете return и двата оператора. Мисля, което искате да съобщите с тях. В случая предефинирам оператор по-малко, да ми смята по-голямо. Защото така мога. Да? Създава приоритетна опашка от ребра. Стефи. Случай от ребра. Структурата на отвидяре. Следва ти е структурата на отгоре. Тя е дефинирана, нали? Така, тази структура на OT ползвам да паза ребра в нея, които ребра ги паза в приоритетна опашка. Знаеш какво е приоритетна опашка? Добре, тъп въпрос от моя страна. Извинявай, ти къде бля? През колко? Последните 10 минути, докато си излагах да напиша този код? Повече да. 20 минути или половин час, в който се излага да напиша този код. Както и да е. Приоритетна опашка е. Работи ли си с опашка? С обикновена опашка. Приоритетната опашка е в същата библиотека. Това, което прави е, че ти сортира елементите, си държи елементите в нея сортиране. Като можеш да достъпиш само най-горния. В смисъл най-малкия, най-големия или по критерия, по който си се харесвал, този, който е най-харесал, този, който е най. Разбираш? Имаш три начина. Имаш empty, като да провериш дали е празна. Имаш pop, да махнеш най-горния елемент. Имаш push, да добавиш елемент. И имаш top, да вземеш най-горния елемент. Това са всичките като push, pop на обикновената опашка. Разбираш ли на който говоря? Добре. Това е приоритетната опашка. Това е горе-долу всичко, което трябва да знаеш с нея. А да, и обикновено, като се правиш структура и искаш да пъхнеш приоритетна опашка, е хубаво да си предефинираш операторите. Да, ще ти мрънка. Зависи. Ако са пери, няма ти мрънка.
И това е кода. Субтитры сделал DimaTorzok.
Excel.
Добре, това е за вас. А, той се вижда първи ред. Той си. Изгуби правото си да... Когато изгуби късно. Какво беше... Така ли си го написал? Или с H? Ето тук трябва да има H, или? Добре, и това ли е? После? Точки на тази задача? Или не си? Не, спечели в останалите чекови преди. А, прехмотни. Ако не задача, какво се вижда? Няма ли тук първа, нито втора, това е задача Ромбокс. Тие ще е пресен, тире БГ, пътка БГ. Да, да ти предлага да си лафим по тази задача. Добре, мисля,
най-голема цирк, защото не разбираш къде да видеш и си че. Можеш много лесно да пробиш с 12-ти диаграма. Доколкото разбирам в твоята редица на нас, че тя да се обава. Няма да се начи. Всъщност отговора не е в това число, което е сложено на писка. Отговора е, че огромно число, което на степен милиард и 7 дава. Причина не е по-моето за много колко задачи имахте и колко си настал? А първия успешен събмит може да е бил някаква тестова глупост. Първия успешен събмит се брои първия събмит, който се казва повечето, тъй като при един грешен тест ти пише това точка цялата. Странно.
Надявам се да сте успяли да разчетете това условие, нещо в което Алекс се провали. Алекс прочете, че има 4 вида роботи. Това не е истина. Алекс прочете, че има роботи, които умеят да се бият и роботи, които не умеят да се бият. Това няма нищо общо с условието. Нали, Алекс? Има 2 вида роботи. Такива, които имат характеристиката умее да се саморемонтира и такива, които не я умеят. Даже и тая характеристика е малко подвеждаща. Аз ако бях на мястото на авторите на условието, бих избрал друга характеристика, така че да не ви подвеждам. Например, зелени са. Част от роботите са зелени, друга част от тях не са. Та всеки робот може или да е зелен, или да е незелен. Окей? Добре. А сега какво е всъщност интересното? Интересното е, че е ясен... Ясно е как ще протече битка между всеки 2 робота. Тя може да протече с равенство или с единия робот да победи, или с другия робот да победи. Чухте ли това изречение? Значи и няма закономерност, че ако един робот е по-силен от друг, а той е по-силен от трети, третия ще е много по-слаб от първия. Няма такава закономерност. Това е странно и изненадващо, но би могло роботите да са като камък, ножица, хартия. Някой би си казал, че камъка е по-силен от ножицата, ножицата, че е по-силна от хартията, обаче излиза пък по-силна ли е хартията от камъка? Не е правилно да се казва по-силен, ами просто побеждаващ. Окей? Това не го прави по-силен. Нямат характеристиката сила, не са сортируеми по сила. Окей? Значи всяка битка между два, всяка хипотетична битка между два робота ще завърши не на случайен принцип, на абсолютно сигурен ще е резултат и той може да е равенство или победа, или за единия, или за другия. И какво се оказа, че трябва да прегледаме всяка двойка роботи. Примерно, ако са 12, идва интересният въпрос. Ако имаме 12 робота, по колко начина можем да изберем 2 от тях? Добре, това звучи като случайно число, а всъщност е много близо до отговора. Не, много е далече от отговора. Последно. Формулата ти е почти вярна, това исках да кажа. Ако ни беше казал формула, можеше да ни се стори по-смислено и дори някой друг различен от мен да ти намери грешката. Ако искаш, кажи формулата ти. Това е много сложен начин да го кажеш. Единия робот можем да го изберем по N начина, а за втория остава всеки от N без 1 робота. И това наистина N по N без 1 давало 132 за 12. Оказва се обаче, че за... Илия сега решава, че трябва да раздели това число на 2. Просъждавайте дали е прав да го дели на 2. Просъждавайте какво да правим с тия възможни двойки битки и просъждавайте пък с това дали робота е зелен или не е зелен, т.е. дали е саморемонтируем или не. Защото след малко смятам да ви покажа цялата сметка и колко кратко тая задача може да се реши като който. Както и Алекс уточни и в Excel. За да е по-унизително за него. Аз исках веднага да ти звънна в ония момент, за да ти кажа бързо-бързо изтрий последния си коментар, преди го е видял някой друг, това е глупост. Да. Оля. Сега що звучиш така? Всичко знам аз. Добре. Аре след 15 минути тръгни. Щото не отговаря на истина.
Да не би да знам всичко. Мислиш, че знам всичко. Не ми се общува с грозни хора повече. Моля те да приключиш земния си път по насилствен страдалчески начин. Не те чух? А сега де? Хубаво. Аре, тръгни след 15 минути. Тогава ще говорим. Просъждавай, сигурен съм, че ще го измислиш. N по N минус 1. Но трябва ли да го препишеш? Къде? От това, което си говорих с Илия. Не, това съм ги гледал. Тогава защо ме питаш? Не знам дали е така. Аз не слушах. Извинявам.
Броя роботи, за които трябва да решим по колко начина могат. Дава ли ти верен отговор за тестовия пример за 12? Вероятно си решил. Има възможност да ти работи неприятно, бавно или грешно за големи примери. Пробвай го там с 10. Тоест не с ограничението колкото е.
Срам ли те е колко лесно е решението? Още малко и ще го кажа.
Бе, банда, дигнете поглед. Аз просто измислих формула. Айде, за сега да не го казваме като формула, а да си повториме условието. То е... Всеки робот може да е зелен или не, и хипотетичната му битка с всеки друг робот може да е обречена на загуба, да е обречена на победа или обречена на равенство. Това би трябвало да ни навее на мисълта, добре де, колко такива двойки битки могат да се... колко битки могат да се проведат между... Извинявайте, това е грешен въпрос. По колко начина могат да се изберат двойка роботи? Това е правилният въпрос, на който вече Илия ми отговори грешно с 132. Той размисли, че... Кво викате? Го каза малката му сестричка. Добре. 66 било 12 са начините да се избере единия робот, по 11 начина да се избере другия робот. Само че така сме преброили и двойката AB и двойката BA. За мен тези двойки са еднакви, затова ще разделя това на 2. И това вече прави 66. Всяка от тези 66 битки може да протече по 3 начина. Тъй че ако не бяха 66 битки, а една битка, една щеше да е битката, ако роботите бяха 2, тогава формулата щеше да е първия робот може да го изберем по 2 начина, втория по 1 начин. Обаче така всяка двойка сме я преброили 2 пъти, тъй че формулата е 2 по 1 делено на 2. Това прави 1, нали така? Та ако имаме единствена битка и два робота, всеки от които може да е боядисво, да е зелен или не, тогава формулата ще ни е 3 развоя на битката, по 2 възможни боядисвания на единия робот, по 2 възможни боядисвания на другия робот, и в случая 2 робота формулата ни даде верния резултат, 12, нали? Добре. В ако можехме да избереме, ако имахме 2 битки на роботи, а не една битка на роботи, тогава какви щяха да са възможните развои на битката? Ми първата можеше да завърши по 3 начина, втората можеше да завърши по 3 начина. Трябва ли да съберем тия тройки? Трябва да ги умножиме. И затова оказва се, че трябва да умножаваме за всяка от битките тройките. Нейните 3 възможни развоя трябва да ги умножаваме. И се оказва, че това огромно число 66 трябва да е степента, на която вдигаме 3. Съгласни ли сте? И това са само броя възможни развои на битките. Да ви напомня, че лонг-лонговете събират числа до 2 на 64-та. Тоест, това е малко по-малко, а това е брутално по-малко. 2 на 64-та е брутално по-малко число от 3 на 66-та. Затова, ако си въобразявате да използвате някакви удобства като ПАУ или ваше си цикълче, което просто домножава тия числа, сори, няма да стане. Ще е нужно на всяка стъпка на това степенуване да гледате остатъка при деление на 1,7 милиарда. Съгласни ли сте с това? И това ще е броя начини, по които могат да се развият битките ни. И това не е крайният отговор на задачата. Защото всеки от тия роботи, отделно от това, че може да проведе битките си по различен начин, може да е зелен или не, това вече е лесно и формулата за това по колко начина може да са боядисани роботите, или т.е. умеят ли да се саморемонтират, тая формула вече е лесна, тя е... Моля? Значи 2 на n-та, 2, това по 2 на степен броя роботи, които били 12 в моя пример. Оказва се, че ето това число, което е безумно дълго и няма да се събере в нищо. Остатък към определение на 1,7 милиарда. Тук отвори ли се условието на задачите или? Та. Оказва било 981 455 000. Много бяхме шокирани с Алекс, когато го видяхме. Аз страна, защото той мислеше от някакви часове или дни.
по тази задача. А от друга страна, защото аз още не бях уверен, че схващам условието и по-скоро като експеримент написах тая формула. Някакви такива мигове на ентусиазъм не трябва да, когато ви се случат, а наистина е щастливо. И аз наистина се почувствах по-детински щастлив, но има доста разнообразни начини да си прецакате сметката. Например, ако не делите в правилните моменти или нещо такова. Аз, например, на мястото на авторите бих избрал малко по-малък пример, така че да се събира в това число и да не се усетиме, че би могло да се прецакаме по различни начини. Може би, примерно, тия два множителя, ето това да се събира и ето това да се събира. Примерно, някакво число от сорта на 7 сигурно отговаря на тия условия. Ако работите с 7, вероятно 7 по 6, т.е. 21, 3 на 21, 3 на 21 се събира в лонг-лонг и 2 на 7 сигурно се събира в лонг-лонг, но предполагам, че произведението им може и да не се събира. Не ми е интересна темата. Димитър, това ли е формулата, която ти измисли? Стефи, извиняй, дай първо да... Тоест, ако, добре, да първо ще говоря с Димитър, че е по-нахален. Ти си намерил формула единствено за тази част и казваш, че тя ти е много по-грешна. Така ли? Някакво телечка, който е брой, който ако заредим роботите в кръг, може да ги свържим с... Броят на ребрата, с които ще свържим роботите, да ги подредим в кръг. Мисля, че ти не си схванал, че роботите... нямат сила, по която могат да бъдат сортирани, а имат абсолютно непредсказуем развой на... Може, примерно, един да губи от всички, но да бие този, дето бие всички останали. Не знам, и после това число К, използвам формулата 2 по 3 на К-та на минус първа степен по фактория от К минус 1. Димитър, от 10 секунди ми говориш сметки, но не ми обясняваш аргументи. Аз можех също така да ви кажа, формулата е 3 на степен n по n без 1 делено на 2 умножено по 2 на степен n. Това, което сега изрецитирах, е толкова трогателно, колкото и твоето, и е толкова разбираемо. И щях да съм гаден, ако просто ви го бях изрецитирал. Може би някакви хора биха го пробвали и биха си казали: о, е, проблемата ми бачка дава верните отговори. Но правилното поведение е да разберем защо някаква формула бачка и ти ще ми обясниш ли какви аргументи виждаш в твоята формула? Може да е на следващата школа, когато се видим. Следващия път, когато се видим, може да ми кажеш: Яшо, аз осъзнах, че просто съм написал случайни числа и между тях случайни знаци и няма никаква логика в действията ми и не знам защо ръката ми е правила тези движения. Или пък би могъл да ми кажеш: да, Яшо, аз успях да си формулирам формулата и се оказва, че съм направил тази и тази грешка. Или пък оказва се, че формулата ми е еквивалентна на твоята. Може да ми кажеш и това. Аз ще съм много изненадан, ако се окаже така, но... Стефи, какво тръгна да казваш ти? Добре, сега, щом си щастлива, го изтривам. Да си ходим ли, гадове? Преди да си тръгнем, ви напомням разни неща. Тези от вас, които са се справили, да следят bit.do наклонена квалиф. Тези от вас, които не са се справили, също могат да го следят. Стефи, брой отказалите се. Моя съвет е, между другото, много е важно в този момент да се държиш правилно психологически. И ти нали знаеш, че си добър състезател и че знаеш какво очаквам от тебе. И е нормално всеки такъв човек като тебе да направи тотални глупости един или пет пъти в живота си. Чуваш ли ме? Говоря ти. Моля ти се, гледай ме. Да не се сдухвай и ако наистина се случи, а то би трябвало да се случи, да има няколко отказали се,
и те заведем в Шумен, ще е много трогателно и иронично, знаеш, че такива неща, които изглеждат, звучат невероятни, се случват супер често. Те ще е много прекрасно, ако отидеш в Шумен като последна резерва и отидеш и спечелиш там. Имаш ли нещо против този сценарий? Добре, да видим. А ако това не се случи, пък ще имаш този шанс от София и след това ще е иронично да ни казваш: ха-ха, Яшо, господин Василе, вие направихте тъпа квалификация и аз дето щях да съм с 300 хиляди точки, не ме взехте. И освен това, изобщо нямаше да мисля само за гаджета. Брен... Прекрасно. Други неща, които ми е по-важно да ви напомня са... Тоест не, това е достатъчно важно. Важно е, ако сте класирани, следете bit.do/qualif. Ако не сте класирани и оставате в София, следете bit.do/kadekodim. Най-отгоре на този сайт ще пише има ли школа следващия път. Ще гледам да има школа. И последно, покажете на родителите си bit.do/zima. Има ли бълъци, които вече смятат да отидат на лагер школа? На Видин през зимната ваканция си признава Йордан срамежливо, че ще дойде. Други такива бълъци, Стефи, ти се беше засилила да идваш? Не знаеш, добре. Не те чувам? Не, има заминаване на 26-ти. Не, това е съвсем след Коледа. Много, много ме объркваш, но ако смяташ, че е по-готино да заминеш на 27-ми, ще го организирам. Кое ти е имен ден? Добре, би могла на сутринта на 26-ти да получиш подаръци от родата. Ти ще си измислиш ситуацията, но ако те притеснява някакъв ден, който искаш да изпуснеш, може да си измисли това. Постоянно ще пътуват възрастни хора от София до Видин и биха могли да връщат или водят деца. Това винаги се прави. Следете сайта, покажете го на родителите си и...